Как се дели имот, купен по време на брак, но с лични средства? На практика законът разглежда приноса и начина на финансиране, а не просто кой е платил. Ето как е по българското право. Основното правило: всичко придобито по време на брака е общ имот, СИО, независимо чии са парите, освен ако не е ясно доказано, че са лични средства. Съпружеска имуществена общност се дели 50 на 50 при развод. Изключение: лични средства. Ако имотът е купен по време на брака, но изцяло с лични средства, например такива от наследство, дарение или лични спестявания, тези пари се считат за лични. Съпругът или съпругата има право само на компенсация за евентуално участие в имот, подобрение или поддръжка на имот. Но важно, този личен принос трябва да се докаже с документи, банкови преводи. Какво може да очаквате от съдебното решение? Личните средства се приспадат от общата стойност на имота. Остатъка пак ще се раздели 50 на 50. Помнете, документите са ключови. Без доказателства имуществото ще се раздели по-равно 50 на 50. Правило е: начин на финансиране към времето на придобиване. И при спор винаги печели този, който може да докаже приноса си с документи. В случай, че имате въпроси по тази тема, потърсете ни, ще ви помогнем.